Общинският ученически интернат, основан през 1974 година до сега, цели да помага за развитието на детско-юношеския спорт. Продължавайки традицията години наред, спортният интернат организира инициатива, която да помогне на младите с увреждания за по-добър социален контакт. Идеята е на база на различните видове спорт, които ще се практикуват, всеки да покаже своите умения в спорта. Ами, на първо време сега ще започнем с баскетбол, а иначе някои от нашите младежи тренират и боча. Това е една специфична игра за хора с увреждания. Даже имаме миналата година, т.е. тази година имаме и трето място награда в боча. Така че аз искрено вярвам, че нашите младежи трябва да бъдат максимално изведени извън ЦНСТ-тата, в които живеят. Трябва да са част от обществото и спорта ще бъде много полезен за тях. Това няма да бъде еднократно събитие, а младежите с увреждания на територията на община Благоевград ще имат възможност да тренират безвъзмездно под егидата на треньори в поредица от спортни изяви. Подготвени са специфични спортове за деца с увреждания, подготвени са специфични спортове за хора с увреждания, като инициативата е с цел младежите да бъдат максимално удовлетворени. Спортът е един добър начин за социализиране в обществото, като това е едно много добро начало за младежите с увреждания. Ръководителите на инициативата са категорични, че чрез практикуване на спортовете те ще бъдат максимално социализирани и ще има и огромен ентусиазъм в тях.